Здравейте, ученици! Днес ще се разходим през седемте рилски езера и ще нощуваме на хижа Иван Вазов. Надявам се екскурзията да ви хареса, тъй като ще се запознаем с много неща от Рила планина. Ще видим върхове, езера и всичко, за което сме учили до сега. Нашият маршрут, както виждате, започва от град Сапарева баня. Тук се намира и най-горещият извор, гейзерът на Балканския полуостров, който е 103 градуса. Ние с някои от вас сме се запознали вече с него. От тук се отправяме към хижа Пионерска, където с лифта ще се качим на хижа Рилски езера. Сложила съм ви камера, която в реално време показва лифта и в горна, и в долна станция. Може по всяко време да наблюдавате какво е времето, за скиорите има ли сняг, дали е слънчево и дали има много хора по трасето. Ето я и хижа Рилски езера, една от най-големите и красиви хижи в България. Тя е открита през 1991 година. Доста е посещаема, защото мястото ѝ е уникално красиво и от тук започва изкачването на седемте Рилски езера, което е едно от най-чудните неща в България. Предполагам, че всеки ще бъде много запленен от тях. След като сме си починали, се отправяме към първото от седемте езера, Долното езеро. То е дълбоко 11 метра. От него води началото си река Джерма, която пък след това се влива в река Струм и така цялата вода отива чак до Бяло море. Само след около половин час стигаме и до второто от седемте Рилски езера, Рибното езеро. До него се намира хижа Седемте езера, която е на 2196 метра. Построена е през 1932 година от доброволци и членове на Бялото братство, организирано от учителя Петър Дънов. Съвсем близо до второто езеро се намира и Трилистникът, което е трето от седемте Рилски езера. Можете хубаво да видите как са му изразени трите листенца. Само след още 15 минути се разкрива и неповторимата гледка на езерото Близнака, което е четвъртото езеро. Извисяващият се над него величествен връх Харамията е висок 2465 метра. Уникално красив е. Предполагам, че снимката много добре говори за това. Бих добавила само, че Харамията има и българско име, защото това е неговото турско. На български го наричат връх Хайдута. Стигаме и до едно от най-прекрасните и величествени езера. Това е езерото Бъбрека, то е петото езеро. Но всеки, който се качи до хижата с лифта, по билото може направо да стигне до него, защото то е голяма атракция. Разположено е на надморска височина 2282 метра и е дълбоко 28 метра. Тук е толкова красива в гледката, че много от туристите избират да почиват и да обядват точно тук.
И затова и ние ще починем и ще обядваме тук. Време е за почивка и хапване. Чака ни още много път до хижа Иван Вазов. Ще разкажа нещо много любопитно. Снимката, която виждате пред вас, е на Дановиския празник, заснет от високо. На 19 август Рила се превръща в една от най-посещаваните места в България. Тук последователите на Петър Дънов посрещат Слънчевата нова година. Именно край езерото Бъбрека се осъществява кулминацията на тази лятна духовна школа. Свещеният танц Паневритмия. Аз съм имала честа доста години да участвам в този танц и мога да кажа, че е изключително енергично място с тези танци. По средата има и духов оркестър, който придава една незабравима симфония и синхрон между природа, красота и душевност. Шестото езеро е Окото. То е най-дълбокото от 7-те езера. Много е близо до Бъбрека, но денивелацията е голяма и изкачването е по стръмна пътека. От южната страна целогодишно могат да се видят преспи със сняг, които заради почти постоянната сянка не се разтапят и през най-топлите летни месеци. Много от децата обичат да отиват точно там и да се докоснат до снега през слънчевите дни, даже и да се спуснат с него. Седмото е най-високото намиращо се езеро и то се нарича Сълзата. Дълбоко е само 4,5 метра, но водата му е кристално чиста. Неговата надморска височина е 2535 метра. Намира се сред малка хлътнатина, северозападно от връх Дамга, Вазов връх. От езерния връх могат да се видят всичките 7 езера. Гледката наистина е смайваща и когато се качиш там, чувството е неземно. Предполагам, че ще бъде любопитно на всеки да се докосне до 7-те рилски езера. Както виждате на тази снимка е показано, че в далечината при 5-то езеро е опънат българския флаг, а пък и някой е пуснал балон, което прави снимката още по-вълнуваща за гледане. Стигаме и до разделът, който е кръстопът на туристическите маршрути. Пътеката на северозапад води към циркуса на 7-те езера, на изток върви по зелен рид за долината на Черния Искър. Има разклонения към Чанакския циркус и Урдиния циркус. На юг се отправя пътека към хижа Маловица, а в посока запад пътека за хижа Иван Вазов, където ние сме се насочили. Вече е късен след обяд, ние сме много изморени, но виждаме нашата цел, хижата, където сърцатите домакини ще ни посрещнат с билков чай и вкусни супи. Великата рилска пустиня, както я нарича писателят Иван Вазов, на който е кръстена и хижата, е едно място, където всички сетива се отварят за доброто. Пътешествието по пътеките на Рила планина е едно изключително преживяване, а спомените остават живи завинаги. Благодаря за вниманието.